И какво става, хора? Аз съм Redals 10. Не сме се виждали около 2 месеца или един. Извинете, че не успях да кача видео. Сега ще ви покажа как да си вземете безплатен емот за Fortnite, който според мен е хубав. Си заслужава според мен 400 или 200 V-Bucks. И сега ще ви покажа как да си го вземете. Първа стъпка, влизате в Google. Пишете Fortnite Redeem, ето аз съм го написал. Ето Fortnite Redeem. После аз го копирам. Tab. После Enter. Redeem Your Fortnite. Влизате в първото, където пише това. Може да го прочетете. Влизате. И ви излиза това. Първа, тук си влизате в акаунта. Нали си влизате в акаунта, който сте в Epic Games и като влезнете, тук не пак ще ви излиза този екран. Тук, където пише Enter ICS Code, пишете банан тире на тире ана. Това, като сте си го записали, натискате Redeem. Излиза ви това. После тук цъкате актив. Като си го цъкнете, нали, се рестартирате Fortnite. И като влезнете в играта, чакайте малко. Като влезнете в играта, то направо ви дава танца. Вижте го, ето го танца. Малко е смешен. И това ще е от мене. И чао, хора. Утре може да кача един клип или след малко. Правите всичко, което съм правил по стъпка и ще имате и вие танца. И чао, хора!